Без багаж се излъчва със съдействието на кредитни карти от ОББ. Вече и онлайн. Представете си музеите да можеха да приютяват гости. Да можете да отседнете в покоите на Наполеон или Кралят Слънце и да си поръчате румсервис. Да усетите какво е да се събудиш под царски балдахин и да получиш закуската си в сребърни съдове. Със сигурност историята не би ти звучала толкова отвлечено, ако можеше да влезеш в будуара на кралица Виктория и да се огледаш в огледалото й. Да попаднеш в оживял музей – ето това е предизвикателство. Този път Биляна, Валери и синът им Валери Михаил тръгват на едно различно пътуване из Индонезия. Пътуване за душата. Успокояващо отстъпление от познатото. Някъде, където да бъдат наистина изненадани от това, което ще се разкрие пред очите им. Без багаж в търсене на необикновени пътешествия. Нямаме търпение да ви разкажем. Дали ще открием съхранени, изолирани кътчета сред природата или дискретни обители на изтънченост, разпознаваеми само за посветени, не знаем. Обзети сме от неподозирана страст да открием нещо 100% впечатляващо. В сърцето на стария явански град Маланг, случайно отсядаме в най-невероятния хотел, който можем да си представим, че съществува. Това не е просто хотел, а хотел-музей. Така се срещаме с невероятните бутикови хотели Туго. Концепцията при създаването им е да запазят живи богатото културно наследство и романтична хилядолетна история на Индонезия. Погълнати сме от историята на това място. Собственик на Туго хотелите е Анхар Джадибрата. Страстта му към индонезийски изкуства и история е още от времето, когато бил беден студент по медицина в далечната 1960 година. Започнал да изкупува антични предмети със спестяванията си, да ги трупа у дома, докато съпругата му не предложила да освободят малко пространство, като създадат хотел за тези съкровища. Така страстта на този невероятен мъж се трансформирала в мисия за цялото семейство, включително и трите му деца. Мисия да върнат към живот изкуството, душата и романтиката на Индонезия, като създадат мечтателни екстериори и интериори, произведения на изкуството. Целта била, прекрачвайки прага на хотела им, гостите да се пренасят в друг свят, на древни царства и легенди. Всеки Туго хотел е проектиран, изграден и управляван лично от семейството на собственика, без намесата на външни архитекти или интериорни дизайнери, като във всеки детайл се долавя огромната любов, с която е създаден всеки от проектите Туго. Първите няколко секунди от срещата ни с това бижу са достатъчни, за да сме сигурни, че това ще е нашето тайно убежище. Точно така се и казва групата от редица азиатски бижута като хотелите Туго, където всеки собственик по своя уникален начин иска да покаже най-ценните дарове на страната си. Това е групата на Secret Retreats. Всички те предлагат фантастични вили, круизи, бутикови хотели и ресторанти, изтънчена гастрономия и най-вече посрещат гостите си по нестандартни, дори чудновати начини, и искат да споделят знанието и съкровищата от колекциите си. И ако Туго Маланг е само първата ни крачка към този скрит за непосветени свят, то азиатското ни предизвикателство едва сега започва. В Туго Маланг е подредена огромна, безценна колекция от антики, повлияни от яванския бабах Перанакан, столетна смесена култура между китайските емигранти в Ява и родния явански стил. Антиките са навсякъде. В апартамента ви, в коридорите, в ресторантите и залите за уединение. Накъдето и да се обърнеш, извира от вълнуващи предмети и истории. Можете да изберете да вечеряте сред редки и изискани китайски антики, които произхождат от периодите между династиите Хан и Чинг. А може и да си запазите маса сред руините на камбоджански храм. Стаите са в колониален стил, апартаментите са инспирирани от различни легенди и няма дори две еднакви стаи. В
Фантазията на създателя на тогошедьоврите е феноменална. Тугумаланг е много повече от просто един хотел. Това място по най-романтичен начин те свързва с богатата история на Ява. Като омагьосани сме. В някакъв момент домакините ни споменават, че хотелите Туго на Бали и Ломбок са още по-впечатляващи. Всеки със свой собствен стил, пресъздаващ всички културни аспекти от мястото, на което е изграден. Какво ли може да е по-впечатляващо от това вълшебно място? Кратък полет със самолет и се настаняваме в Туго, Бали, разположен на плажа Кангу. Не можем да ви опишем възхитата си от всичко, покрай което минаваме, докато стигнем до апартаментите си. Тук е подредена една от най-големите и значими колекции на оригинално изкуство от Югоизточна Азия. Основната сграда е с отличителна архитектура, вдъхновена от уединено село в Централно Бали. Всеки от апартаментите е повече от очарователен. Пъстри дървени врати отделят тучни градини и езерца с лотоси. Is this the entrance to the suite? No, actually the other one. This is the house. Yes, yeah, this is the house, but this is also part of the facilities of the best suite. Can we have for breakfast, lunch or dinner? It's so beautiful. What's the name of the best one? Puri Lemayur. Lemayur is a painter from Belgium and he married with famous legong dancer from Bali. The name is Nicolo. I will show you for the picture. Okay. Вилата Puri Lemayur е избрана за най-романтичното място на Бали. Посветена е на любовната история между белгийския художник Адриан Жон Lemayur, който избрал Бали за свой дом през 1932 година, както и красивата балийска танцорка Нипо Лок за модел на своите картини. Посреща ни голям червен балдахин, красива проектирана от художника спалня, полуоткрита баня, дълъг балкон, малък басейн и тераса за слънчеви бани за двама. Вилата е свързана с залеза над Индийския океан, посредством езеро, покрито с лотоси, а над езерото е скрита малка трапезария за двама. Павилионът Валтер Спайс е посветен на легендарния художник-примитивист Валтер Спайс. Живял в Джокджакарта между 1924 и 1927 година, а по-късно и на Бали. В този апартамент с привкус на арт-деко витае някаква физически осезаема романтика. Принадлежащи на апартамента са самостоятелен басейн, открит павилион за хранене, самостоятелна градина и открита баня. Красивото легло е стабла, изработена от оригиналната градинска порта на художника от 1930 година. Арт-деко от ранния 20 век на Ява, дърворезбовани балдахини и огради, легла с кралски размери, широки веранди, всяка от 22-те стаи е със свой собствен индивидуален дизайн. Туго, Бали е необикновен музей-хотел. Отсядайки тук, гарантирано научаваш за индонезийската история повече от където и да било. И то по много приятен начин. Днес вечеряш в реставриран 300 годишен китайски храм, утре закусваш в традиционен балийски дом. Точно такива са различните ресторанти и зали в хотела. От вълнение едва пристъпваме сред буйни тропически градини, сред статуи и кристално син басейн. От дискретно разположения спа-кът се разнасят сладостни аромати на канела и сандалово дърво. Омагьосващо съчетание. Тук можеш да хапнеш в имперски стил, а може да поръчаш и традиционно селско ястие. Можеш да се запишеш на готварски курс или пък на курс по приготвяне на лечебни билкови напитки. Всички тези колони
са изработени от масивно дърво и това дърво се добива в един от регионите тук на Бали. Всяка една от тези колони завършва с бома. Бома е много характерен за Бали символ, който всъщност гони лошите духове. Всяко едно нещо от интериора тук има своята символика и много специфично значение. Ето, например, в тази алея, която свързва входа с лобито, могат да се видят няколко много типични за Бали значения. Ето, например, това са гардовете, които се поставят на всеки вход и те задължително са облечени. Ние не знаем тези антични фигури дали са на божества или просто декоративни фигури, но пък това, което те са вложили в декорацията, обличането на фигурите с тези саронги, които са в бяло и черно. Бяло и черно означава доброто и злото или ин и ян. От двете страни на тази пътека има две много важни зали. Това е балийската зала, а отсреща е китайската зала. Балийската зала е посветена на героите, пожертвали живота си за свободата на Бали. И също така на кралете на Бали. Ето, дори тук на този портрет може да се види един от кралете на Бали. В средата възрастният човек е истински балийски крал. Около него седят негови последователи. Под защитата на крилата на огромна статуя на Гаруда влизаме в богато украсеното лоби на Того Бали. Гаруда е митологично същество, приличащо на птица и хуманоид едновременно. Среща се в хиндуизма и в будизма и е вахана, или летящо превозно средство на лорд Вишну. Посрещат ни извисяващи се тикови колони, дълги тънки завеси и над 1000 изящни антики, включващи маски, изваяни ракли, проблясващ батик и други предмети на изкуството. Того е много повече от просто един хотел. Външни тераси с дървени парапети са с изглед към плуващи в езерото лотоси. Всички стаи и апартаменти имат богато украсени врати. Декорирани с антики и други реликви, всички апартаменти са красиво обзаведени, но в различен стил. Изисканият артистичен интериор е завладяващ. В някои от вилите има изковани медни вани, а в други – открити малки басейни. Създателите на това съкровище са повече от романтици. Това място е изтъкано от любов, вдъхновение и радост. Разбираме, че едната дъщеря на собственика е управляващ менеджер на Того Бали. Среща с нея би била невероятна възможност да научим как са създадени шедьоврите на Того. Запознаваме се с очарователната млада жена. What is your concept of these Togo hotels? Well, Togo is built out of passion of our own family. Started with my father, who was an antique collector, was a lawyer that turned into an antique collector. He started when he was just 20-something, 25. And as a very poor student, he started traveling to work to pay for his school fees. And when he's passing in each place, he saw so many beautiful things, and people were throwing away these beautiful old things because Indonesia was a very young country and the understanding of heritage is so narrow that everything which is new and modernized and westernized is cooler than the old things. So he decided to collect these things with whatever money that he had. So my mother used to have heart attacks all her life because he would spend every single cent in our bank account to buy pieces of antiques that, you know, at the beginning didn't seem like it was going to be anything. First, our warehouse became very full,
can imagine. And he wanted to keep collecting antiques, and he thought, what am I going to do with all these antiques? And then he decided that he would actually share this passion for antiques and for history, because the antiques are just dead things if they're not being used. So he wants the antique pieces to actually tell stories of beautiful romantic legends and the times of the ancient kingdoms and the times of the colorful influences from the Portuguese times and the Dutch times and the Chinese immigrants and so on and so forth. So he started building each of the Tugu hotels as a real work of love for him. It was never meant to be a business or hotels in that commercial sense. You know, he just wants to have a space to put all his antiques and to be able to tell people about how beautiful and how unique Indonesia is compared to other countries, because we have such a long, long, long history, and being made of 17,000 islands and so many ethnicities, there's nothing like this country. And so from the Tugu Malang that you know, we only had never meant to make another one, but since he kept collecting antiques and he's always in love with the history and the spirituality and the beautiful nature and culture of Bali, then he decided to make one in Bali. And from then we renovated the one in Blitar in East Java as well, which is a really beautiful 200 years old historic building, was totally underused and become this big white mansion that so East Javanese and so authentic. And then in Bali, finally, he found this place because one of the first items that he fell in love with when he was in the 1960s was this Tupu Manik, which is very old bowl that he decided that he actually saw because he was taking this professor to look for it. And then when he saw this Tupu Manik, this old bowl, actually move hands from this old priest to this professor, then he started to feel regrets, and he didn't want this piece, this very beautiful piece, to actually be taken out of the country. But he didn't have any money and he didn't have any resources, and he knew nothing about antiques at that time, so he couldn't let the professor take it away. But then for years and years, he was regretting it and regretting it. And wherever he went, in all these antique shops and markets and farmers, he always asked for this piece if they have seen it. And miraculously, in the 1980s, he actually found this piece back. And he thought, this is an omen. I have to get it and I have to bring it back to the first place where I saw it. Of course, a lot of things changed, and he was looking in Bali, and he finally found where he saw it, and it was on that beach, in this beach, in Canggu Beach, where he saw the Tupu Manik actually change hands for the first time. So that's why he acquired this place, and we became the first people who built a hotel here in this area in Canggu. And I think until now, we're still the only one who has a hotel in this area. All the others are more private villas and so on. Yeah. It's really amazing. It's like an endless storybook. You can tell all the story of Indonesia. Yes. Being here, just being here. That's true. I love that. So romantic, and it's like a fairy tale. I like it. Пътуваме обратно към времето на древните царства и хилядолетни легенди. Събирани с десетилетия, стотици безценни антики и произведения на изкуството са подредени пред нас, за да разказват приказките на Индонезия. Днес изключителната колекция от индонезийско изкуство и антики на някогашния студент е настанена в тези красиви бутикови музейни хотели и ресторанти. В Тугу историята не само оживява пред очите ти, но можеш и да я докоснеш, и да я почувстваш. Нищо не може да ни спре да отскочим до съседния остров Ломбок, за да видим какво още може да предложи Тугу. Дори не можем и да си представим.
Ломбук ни събужда с нежното подсвиркване на тропически птици. Изгревите са най-вълнуващия момент от денонощието. Толкова са дръзки, съживяващи и обещаващи. Сред всички невероятни атракции, които предлага Того Ломбук, избираме закуска на лодка по изгрев. Как да не приемем предизвикателството? Да си прекараме времето в сън точно тук? Няма да сме ние. Да гледаш слънцето, когато изгрява. Казват, че живителната му енергия има магически сили. Едни от най-хубавите снимки стават точно по това време. Час-два след изгрева на слънцето или вечер малко преди залез. Светлината е по-мека, пада странично и осветява добре обектите, а и въздухът сутрин е по-чист и видимостта е по-добра. Някога в митичния Ломбук, синът на могъщия морски дракон срещнал красива небесна богиня и се влюбил в нея от пръв поглед. Традиционната дървена лодка с глава на дракон, Нагамесем, е вдъхновена от този очарователен фолклор. Нагамесем всяка сутрин очаква да зърне своята любима на плажа на Того, както и да се впусне в топлите води, за да ни разкаже своята приказка за любовта. Това ще е истински романтична закуска. Is this a tea? Yes. Thank you. Ето ти джинджер ти. Това е сок от манго. А това е... What is this juice? This one? Yeah, this is passion fruit. Passion fruit? Passion fruit. Ah, good. Papaya juice. Thank you. Поръчахме няколко вида закуски, за да опитаме различни неща. Поръчахме си ги с нощи, за да може всичко да е готово на време за лодка. Ето това са палачинки, направени с банани. Бананови палачинки. А това е тост с възтъчено масло, което Валери много обича. Тук при Валери има яйца с зеленчуци и това е тяхното кисело мляко с букет от най-различни плодове, сезонни плодове. Тук в момента е много силен сезона на познатите ни пъпешмедена роса и диня. Но разбира се, има манго, колкото искате. Пешен фрут има в момента. Легендарната лодка Нагамесем е на разположение за интимни закуски, частни партита, пикници, шампанско и коктейли. Рибарите вече се връщат. Те излизат потъмно, много преди изгрев. Колко е хубаво хората да се поздравяват, когато се срещат, макар и непознати. Едно простичко помахване с ръка прави деня ти необикновен. Плаваме край бреговете и сред палмите откриваме малки рибарски селища. Трябва ни време, за да настроим зрението си за детайлите, за непознатото, за подробностите. Някаква блажена хармония се разтила наоколо, а и илюзия, че всички още спят. Най-много работа по тези географски ширини се върши преди слънцето да е напекло. Тук дните започват със зрелищния изгрев над планината Ринджани. Тропическата гора никога не спи. Особено шумна е точно сега, малко преди и по време на изгрев. Птиците са най-умайни, когато се събуждат. Балийската зала е посветена на героите. Чакай да се сета какво говори. Айде, можеш. Балийската зала е посветена на героите, пожертвали живота си за... Без багаж се излъчва със съдействието на кредитни карти от ОББ. Вече и онлайн.